Até. Na venda são marrame. Пак долу ще решим, ако ще искаме да ходим на някъде пак.
в едно дърво. Та или? А, да. Тапата паднала. Дъс ли? Ма не може да пада. Тоест подправи се, остави да се подправам. Ага. И си върли много пътя, ето не е как да мачукам дървото и пикам. Преди синята скара или след нея? Още първа част горе, дървета, между дървета, където не имам. А, най-горе? Трябва да имам. Ага, ясно. А, ти зато и малко се забави, да? Ага, ясно. Еми, копа, каквото такова. А, да. Ще падаме, ще ставаме, ще продължаваме. Неизбежно. Така е. Ма, как аз сега да чукна това? Не си падал там, викаш, а? Ами те. Да, и аз не бях падал на това място. Никаква преценка, не, за да удара дъжката в дървото. Да. Някой път не може да прецени човек. Също забравяш, нали, дадени там неща, особености от пътеката. По-малко почвам да внимавам. А, по-малко да внимаваш? По-малко внимавам, по-разсея, по-те между другото, без концентрация, без нищи. Да. Те глупостите стават бързо. Така е, да. Еми, тогава гледай да мислиш само за пътеката, за спускането. А, да. Аз със седмица ще се взимам една бойна пратка. Цяла нощ там при нас лаят и са гонат. Е, нали, няма да ги убивам. Бока някъде. Дето и кръговото е там на розова, слизат надолу, дето и Допчо. Да. И малко под него, пак се връщат и тъй цяла нощ. С лаяни, с какво ли не. Нали, няма да ги убивам, нали? Просто е тъй, за сплашване. Значи всъщност, преди деца бяхме разбирали с тебе за дългото каране към глушник, ще след може би 2-3 седмици. Нали? Съвърна вече къде взема сестра ми. Аз съм си свободен, тук през дъжд карам, само там я. Да, хубаво. Обаждай се, като си свободен. Да не се обаждам само аз. Уикендите... А? Знаеш, ми да уикенди, аз август месец, по принцип, трябва да съм на работа вече. Ама ти сега си в отпуска, те ли? Аз съм в отпуск, да. А, супер, супер. Аз за това вече казвам, че ма няма... Ходих към София Банско, там направих ми някакъв през 4 дена. Супер, браво си. Много добре. Сега се прибрах и реално... Това вече сме горе на Карандила. На хижата Карандила? Хижа Карандила, да. Екстра. След това понеделник, вторник и... Сряда заминаваме за София. Да, и програмата се запълва и ще нататък. Програмата се запълва от всякъде, да. Супер. Тук ме един ден има да се програм. Е, много е готино, тъй. Супер. И до август месец поне ще е така. Вече август месец почвам на работа, когато посъхна, да? Да, и ние вече се знаем. Сълта неделя. Сълта неделя, да. Да. Е, екстра. Е, ми хубаво, бе. Разбрахме се. Това капа сега как падна, не съм видил. Майка. Изкривено ли корнилото или не? Не. Добре. Просто го чукна, само се удари в дървото и аз веднага дръг. Да. Ами тъй като се вземеш отпуска, наистина е по-добре, тъй като тебе какво ти правиш, да се използваш на 100% всичко. Да, почукане, това са. Ами да. Забавление на 100%. Айде, Петя, всичко добро. Чао!
Това стана, бе! Люмгур смотан, ще ти ба майката мръсна.